Започваме поред, съвсем накратко, Това тъй е чисто като принципно, е уважаеми доста зрители. дълъг текст, но съвсем накратко ще се опитаме да изведем какви са причините за напускането на партия Възраждане и на парламента от страна на Елена Гунчева. Първата причина от началото на парламентарната дейност, тя казва, не обръщах внимание на проблемите с пиар, хаотичната законодателна дейност, подценяването на предварителна подготовка, демек се е действало на момента. Беше ми отговаряно, че аз нищо не разбирам и има професионалисти. Това по принцип е притеснително, когато говориш все пак за един от най-верните си хора, нали? Така Елена Гунчева все пак би трябвало да бъде запозната много добре с цялата пиар стратегия, защото тя е била даже кандидат за вице-президент в вице-президентска двойка. Иначе кадровата политика е следващата причина. Лидерът иска верни, а не умни и мислещи. Това казва тя, като това многократно го е заявявал в прав текст. Проблемът е, че не може да се издигат верни и да се ползват за умни. Липсват... Двете неща не са... Ами явно при тях просто нямат кадър, който едновременно да бъде умен и верен. Поне така такива сигнали е давало ръководството към своите членове. Ами трудно е. Липсват изявени кадри в основните ресори на държавно управление, дори такива, които могат да бъдат на отговорни постове, дори на средно управленско ниво. Като пример, в групата няма нито един лекар, заради което се наложи да бъде член на здравна комисия. А чакай сега, аз отново чисто принципно и наистина принципно, само единствено по този начин коментираме тук в студиото на телевизия Алфа всичко, което виждаме и ви показваме. Аз си спомням и няма как да съм забравил, защото в последните дни много често го чуваме, заявка за управление на цялата държава. Тук чуваме много сериозен коментар от страна на човек, който е вътре във Възраждане, защото ние с теб не сме и не знам каква е ситуацията, но чуваме от Елена Гунчева, че няма експерти дори на средно управленско ниво. Това пише тя. На искането ми казва тя да наемем експерт по бюджета, ми беше отговорено, че не било необходимо. Това било политически въпрос. Когато говорим за бюджет, сега въпросът е какво ще правят Възраждане, ако все пак стигна до там, че да кажем в евентуален следващ парламент им трябват такива финансови експерти, нали? Естествено, че бюджета... Как така? Той, да, то и, и политически въпрос, но все пак има много конкретики, трябва малко или много да си запознат с принципа на тази материя. Не, може естествено, че бюджета е много политически въпрос от гледна точка на това, че трябва да имаш визия и да знаеш какво ясно какво точно правиш. Ние такава визия от партия Атака през годините сме чували многократно, но визия конкретно как се разпределя бюджет в всичките му сфери и за това в каква посока трябва да се движи, то не е просто само един бюджет, а да е свързан в години напред. Аз такова нещо не съм чувал до сега от Възраждане. Има възможност зрителите да ни поправят под живото изучване във Фейсбук. Да, тя казва тук, че въпреки нейната подготвеност, тя смята, че това си искат много специални знания, за да се направи един държавен бюджет, каквито, например, тя няма. И въпреки това, въпреки тя казва нейната подготвеност по много ключови въпроси, пред медиите се представяха други колеги. Стигна се до там, че мои становища да се иска да се представят от други депутати, защото били тяхна тема. Което вече се показва, че се предпочитат верните. Може би все пак пък Костадин разчита на някакви по-верни хора, въпреки че не знам защо тогава ги държи в периферията, но това са нейните думи, нали така, не нашите. Третата причина, нейни законопроекти внесени от Възраждане, като законопроект за защита на длъжниците срещу незабавни производства за общинска собственост, тъй като тя е по местното самоуправление експерт, тук да кажем за хората. До голяма степен щяло това да помогне за корупцията, за българското знаме, които бяха така нейни каузи, дори не са споменавани по медиите от партийните страници. Но пък имаме законопроект за развъждане на трюфели. А, пак трюфелите. Прави ни впечатление, че те трюфели. Не ги чувам за първи път. Явно много се следят трюфелите в България. На скъпото отивам. Срещам пълно неразбиране защо за мен и за много хора е важно тези проблеми да се обсъждат широко след общественото, а пък се вкарва теми за трюфела. То трюфел наистина трябва да се поинтересуваме. Много е модерен. Иначе ето, четвърта причина. Забранили са и да говори пред медии след публикация, за която започнала проверка на прокуратурата, като проверката била удобен повод да й се отказва всякаква изява. 4 месеца. Така, много журналисти озадачено ме питаха на какво се дължи това. Бях дисциплинирана и насочвах всички към пиара на партията, с който ние знаем колко лесно успяваме да се свържем всеки път. Като по този начин
4 месеца аз не можех нито да изкажа мнение, нито да чуя моята позиция пред обществото. Сега тук сме длъжни да кажем, че винаги, когато сме се опитвали да поканим някой човек от Възраждане, да говорим по темите, по които сме на общо мислене, или пък просто да ни кажат какво те планират да правят в парламента, винаги ни насочват към пиара, а пиара винаги ни говори някакви неща, че трябва по-рано да се обадим, че всички са много заети, имали много стегната програма. Е, сега разбираме, че тази програма не е толкова стегната, ами някои хора просто направо са ги махнали от ефира за известно време, за 4 месеца посочва. Тя, ето, тук излизат сега някои отговори, защото ние в тези 4 месеца търсихме хора от Възраждане, без да посочваме конкретни имена, някой, който да си изкаже по важните теми. Тя пък е юрист по образование, но явно са преценили да спрат участията. На молбата ми за повече отразявания на партийни страници и медии, защото често съм блокирана на социалните мрежи, ми се обясни, че аз съм никоя без партията и не мога да претендирам за специално отношение. Аз лично смятам, че съм била някоя преди партията и ще бъда някоя след нея. Сега, тук, без да взимаме, нали, някаква страна, просто чисто фактологично трябва да отбележим, че тя е автор на книги и наистина е известна от преди влизането си в партията, тъй като тя е юрист, експерт в нейната си област на местно самоуправление. И на практика тя е един от малкото хора в момента от тези 13 души, които вече 12 във Възраждане, които всъщност могат да се похвалят с кариера преди Възраждане, тъй като там има буквално няколко души, които се вижда, че са нови лица, които буквално са започнали тяхната кариера с Възраждане. И наистина, може би без тази партия биха били наистина никои, но тя наистина не е от тези хора в случая, така че равносметката оставяме на хората, дали тя е никоя, тъй като така е заявено от ръководството. Без партия си никой, така че не мога да искаш отношение. Номер 5. Лидерът не си защитава хората. Ето сега, това е много важно, защото много важен тук момент. Си личи ясната разлика, като знаете как партия Атака организирала протестите, и като тук не можем да не направим паралел, все пак програмата на Възраждане е изцяло взетата програма на Атака. И тук защитаваме на практика едни и същи искания. Аз сега... дори не знам в какво точно се изразява, но мога само да дам като пример, и уважаемите зрители на телевизия Алфа се сещат за хилядите случаи, в които Волен Сидеров е заставал и застава зад хората си и ги е защитавал. Дали когато полицията ни е млатила и ни е репресирала през годините, тогава, например, се спомнете за това как бяха разнасяни наши народни представители. Димитър Стоянов беше незаконно арестуван и бит от милиционери в униформи. Тогава Волен Сидеров отиде и лично защитаваше хората на Атака. Както през всички тези години. Примерите могат да са десетки, няма да ни стигне времето до края на първата част, защото, уважаеми зрители, в втората част пък на предаването, тук ще бъде Волен Сидеров и ще говорим по още много теми. Но преди да стигнем до тях, когато говорим за защита на хората, за защита на активистите и лидера да стои зад тях, това е нещо, което при партия Атака е доказано и отстояно през годините. Волен Сидеров го е направил. Сега обаче чуваме... Волен Сидеров винаги тук... Тук, между другото, само за да направим една кратка просто вметка, че ние от месеци обясняваме в студиото къде виждаме разликите. Защото, нали, много се говореше за това, че Костадин Костадинов е новия Волен Сидеров, че така, че това било новата Атака. Да, обаче как защитаваш такива позиции, които се изправят срещу потока на пари, срещу наднационални компании, срещу наистина огромни финансови и мозъчни тръстове и го правиш онлайн. Ето за това ви казах, че тогава, още когато наблюдахме този протест, на който лидер, който го подготвя 2 месеца, остана да го води онлайн, за да не хване ли да го съдят, при положение, че протестът е срещу всички тези мерки и всъщност той излиза да се обяви, че за него всичко, цялата тази процедура е незаконна, обаче я спазва, като си остава от дома. И как оставиха всъщност хора от Възраждане да бъдат бити от полиция, имаше даже арестувани, ако не греша, имаше арестувани. Че имаше арестувани на първото влизане, когато на практика стигнаха до сградата на парламента, и там го нямаше лидера. Сега тя тук... Аз изпомням, когато пък аз самия пострадах, когато бях оцелен с камък от соросоиди, обикалящи из София, как Волен Сидеров застана и с лицето си беше пред всички медии и направи този случай общо известен, за да не могат да го скрият тези, които имат интерес, да не се разбира това, което се случва. Личен пример. Ти също можеш да дадеш лични примери с това как Волен е заставал пред теб и пред всички нас и ни е защитавал, когато сме били мачкани дори и в последната година. Атака само. Си е Атака и точно така го показваме, защото лидера на Атака никога не е оставил нито един човек от Атака. И за съжаление през годините него са го предавали, но той не е предавал. И за пример мога да дам даже обикновените хора, които са идвали на наши събития, го знаят, че един арестуван да има от Атака на наше събитие, ние отиваме пред районното и докато този човек не бъде пуснат, защото е неправомерно
задържан, ние не си тръгваме. Ето така правим ние. А не му казваме, стой си 24-ка в районното, тъй като излезеш, нали, звънни да видим как си. Просто не е това начина. Да не говорим, че когато говорим за лидерство, ти трябва да показваш личен пример. Ти не можеш да очакваш хората да изведат твоята битка, особено когато говорим за толкова висши идеали и когато говорим за този сблъсък, срещу който се изправяме. Сега, тук се посоча малко по-различно нещо, но искам само да припомня, че и това важи, защото да кажем ОПГ-то, Крис, в което бях обвинена миналата година заради отразяването на протестите, ами аз там в крайна сметка не отивам като някакъв любител. Аз отивам като журналист на телевизия Алфа, това е посочено изрично в самото не за СРС, че отразявам протестите. Тогава какво трябваше да направи лидера на Атака? Да му остави да ми каже, оправи се сама там, отива и ако те вкарат затвора за преврат на държавата, живи и здрави. Това е абсурдно. Нали видяхте? Той застана до мен, ние направихме съвместна пресконференция, изнесохме тези данни. Ние дори не вярвахме, че това е истинска информация, докато не се запознахме подробно с нея, защото това е член от 67-ма година. И въпреки това, това е един сериозен член, до който може да бъде използван по принцип за доживотна присъда, за 25 години затвор. Това е много сериозен член и всъщност лидера на Атака тук няма обвинения към него. Той може да ме остави аз сама да отида да вода битка, нали така, но той не го прави, именно защото ние това е една обща кауза. Аз не съм отишла там да браня себе си. Аз съм отишла там да покажа истината на хората, нали така? Да, така прави. И сега, Волен, какво обаче прави обаче Костадин сега? Какво каза поне за него Елена Гунчева, неговият последната президентска кампания, вице-президент? Лидерът не си защитава хората. При атаката от черен пиар срещу мен, аз бях изоставена съвсем сама, като дори ми беше отказано да се защитя сама. Като изложиха моята теза пред медиите, дори не са и дали лично да се защити. Хвърлиха ме, образно казано, на кучетата и ме оставиха сама. Това е петата причина. Шеста причина. Мои изказвания в регионална и здравна комисия, въпреки важността си, според мен, за превълността, не се виждат също като на партийните страници или други, за разлика от другите депутати, които са отразявани редовно. Седем. На протеста срещу украинското знаме на Столична община, аз не бях допусната да говоря пред хората, въпреки че от някои от тях споделиха, че са очаквали да ме чуят и дали заради това са дошли на протеста. Да, при положение, че някои протести ги водиха онлайн. Речите бяха прилежно написани по списък и научени да бъдат изрецитирани от говорещите на този протест. Речи учени на изус. Мен в списъка ме нямаше, затова и не говорих на протест, най-вероятно, защото са знаели предварително, че тя няма да се съгласи да изрецитира нечи написан лист или реч, особено по отношение на геополитика и по отношение на Русия. Говори, че някой говори, че Атака пред годините е била лидерска. Когато ние сме излизали на трибуната, винаги сме казвали това, което мислим, и Волен Сидеров винаги е държал, но на трибуна, където и да се е случвало, дали на протест на Атака, дали на митинг, дали тук по телевизията, ние винаги сме имали възможността да говорим това, което мислим. И за това Волен Сидеров винаги е държал и в разговорите очи в очи, не пред хората. А тук чуваме за речи учени на изус. И вече тук в този момент стигаме... Това не е реч, това не си не е рецитал. Именно. И то стигаме, между другото, тук вече до въпроса до каква степен пък са хората от Възраждане са готови да правят това, за което са тръгнали. След като още от сега им се пише на лист какво да говорят и какво да правят, имайте предвид, че битката, която водим, по принцип изисква много рефлективност. Иска да реагираш на момента, иска се да можеш да реагираш, но да ри под кръста. Знаете колко сме поемали през годините. И ако така всеки път ще си пишат на листа, ще 5 дни ще реагират. Добре, по много любопитно. Ако като се случи ситуация пред теб и нямаш написан лист, какво става? Ми не реагираш. То по тази причина вече почвам да си обяснявам, защо когато Кулеба беше в парламента и чакаше и казваше, айде, че е последния работен ден, чакам оръжие за Украина, това вече почва да ми говори, защо видях само Костадин в коридорите по едно време, който говореше по телефона, но не видях никой от Възраждане да отидат да развалят това събитие, да кажат нещо, както биха направили Атака, да кажат, това е външен натиск, това е натиск над най-висшия орган, какво прави този човек в коридора, какво чака, кой притиска, какво е това събитие изобщо, на което се бяха събрали цялата парламентарна група на ДБ и на ГЕРБ, а Възраждане си бяха в стаята, те изобщо не участваха сигурно, защото не са имали ясно разграфен план, според мен аз. Така вече си го обяснявам, но тук това вече ни показва, Крис, че... Това ако свърши тонер или мастилото, аз не знам. Това са първите сериозни искания за напускане на каквото и да било през последните седмици, понеже миналите
искания бяха Македония, но обща тема все пак. Да, важна тема, но обща, без конкретика. Имахме тема за парите. Да, много пари, но пак не стана ясно кой точно къде какво искал да разпредели, поне всички се замеряха с взаимно с обвинения. А в крайна сметка... Аз би ги разменил, защото може би все пак стана спора около актуализацията на бюджета, като че ли повече за пари ставаше въпрос. Да, пък като гледаме, че последните два дни никой не искаше да работи в парламента, да говори за Македония. Да, и въпреки това, говоря за това, което официално беше посочено като причина. Нито една от тези причини не беше толкова брутална, толкова ярка с конкретика, като визирам, че напускаха колко депутати, колко души се сменяха. И въпреки това, това си остават в момента най-сериозните мотиви да напуснеш нещо. Просто на мен това ми прави впечатление, че тук имаме истинска конкретика. Да. Но ето сега как продължават. Накратко пак гледам, просто въпреки че постът е доста дълъг, но съвсем накратко ще го коментираме. Смятам липсата на сътрудничество с граждани и граждански организации за голяма грешка. Категорично не одобрявам отношението към гражданския протест, който искаше да не ходим с партийни знамена, като организаторите бяха заклеймени от организационния секретар като нови купени партийни проекти. Просто защото искат да няма, примерно, знамена. Въпреки разпорежданията, участвахме в партия, като с гражданските протести, говорих пред хората, беше прието като негативно от ръководството, не се толерират никакви разговори с когото и да било, който може евентуално да привлече потенциален наш електорат. Тук само, може да припомним, тук само можем да припомним наистина многото случаи, в които ние сме ги канили и сме им давали възможности да коментират тук в студиото, защото този принцип, който чуваме, ми звучи много сходен към този, който на практика виждахме от групата и въобще партия Възраждане. Това обаче сега е много важно. Считам, че няма кражба на избиратели. Това е цитат. Считам, че, цитирам, няма кражба на избиратели, а всяка партия трябва да се бори да е по-добрата, а не да отрича до степен на безумие всеки конкурент. За русофилите многократно се изказваше лидера с пренебрежение, като бях порицавана и за това, че участвах в Безсмъртния полк в София. Сега това е интересно, защото когато говорим за точно... Ето тук пак се потвърждават нашите думи. Колко пъти ние протягахме ръка, колко пъти говорихме да се обединим, да се, че тук има трибуна да се говори по тези важни теми. Колко пъти се говореше за един широк фронт срещу тези корпорации и нещата, които искаме да изпълним. Колко пъти ясно казвахме, че не можеш да тръгнеш и да се правиш все едно слънцето и света е създаден с своята поява. Ние сме направили една изключителна основа. Волен Сидоров е прокарал пътя на всички тези тези в пространството и че най-нормалното нещо, което може да направи, правиш е просто да го признаеш. А ние виждахме точно обратното нещо. И отново потвърждение от Елена Гунчева чуваме и виждаме за този тип поведение и как се е формирал той. Да, и освен това много прави впечатление, че все пак ние изпратихме до всички парламентарни групи и до Възраждане този законопроект за нов закон за референдумите. Той ни отговори в интервю. Вие помните, че ще вкара до две седмици такъв, като и побърза да сподели, че той не бил на атака, но той щял да го преработи изцяло нов. Така и не го видяхме този законопроект. Само защото ето той се отрича от всичко, което не е свързано с него. Поначало и Възраждане, а така не можеш да водиш и да проведеш никаква битка, между другото, по начина по който го прави, с отричане на всичко до сега, което се е случило последните 20 години. Поне всичко има предистория, нали така? Както има предистория, че той, например, говори, че иска верни, а не умни хора, но самия той е сменил вече партии и беше заместник-председател на Красимир Каракачанов в ВМРО и всъщност беше и общински съветник във Варна, включително от различни коалиции, включително и чрез нас в коалиция, включително и кандидат за кмет, а пък сега се отрича и се прави, никой да не се е говорило с никой, нищо да не се е правило, все едно, че той еднолично ще дойде сега и ще смени цялата политическа реалност и сам ще прибори всичките фирми, понеже ние през годините не бяхме, нали, според него достатъчно сензитивни и не си написахме на листи всичките речи и той сега ще отиде и понеже е много добър, ще го направи сам. Добре, възможно е, нека да го видим как ще стане сега, защото неговите хора обаче май не мислят точно. Когато така гледаме принципно към ситуацията, са тези въпросите, които излизат на преден план. Защото когато наистина имаш претенция, трябва да я защитиш. Не веднъж сме коментирали, че атака за своите избиратели винаги е била много предвидима. Ако влизаш в Народното събрание, влиза партия Атака в Народното събрание, първи, втори, трети законопроект, всички знаят какъв ще бъде. Няма да бъде за труфилите, но ще бъде за това да бъде защитено достоинството на нацията, да си върнем, да прекратим концесиите и да си върнем България. Най-общо, както пише на емблемата на партия Атака. Всичките ни действия се ръководени през годините именно от това.
Тук, тук обаче... трябва да отбележим като млади хора, които все пак поне за нас това си е първа партия, нали? И единствена. Да отбележим, че все пак ние винаги сме имали лична свобода, Крис, на изказване. На мен никога не са ми писали нещата, че трябва да ги уча на Исус, да ги рецитирам. Да не говорим, че на мен и на теб са ни гласували доверие да представим Атака в големи формати, в основни национални медии, на важни, много-много важни диспути, и то срещу много важни хора. И то без написани неща. Нали така? Така че тук вече сами виждате на кой залага на младите хора в България в своята политика и кой се опитва да се клонира в няколко души, като им пише позиции. Аз самия, докато бях в Народното събрание, народен представител, също нито ми беше забранявано да говоря, нито ми беше казвано какво точно да говоря. Да не говорим, че самата аз съм се притеснявала. Да не говорим, че самата аз, примерно, съм се притеснявала някой път даже от тази свобода, защото съм млад човек и по принцип говоря за много сериозни процеси и самата аз съм се притеснявала дали няма да сгреша някъде, дали нещо няма да направя някоя неточност, нещо, което не е редно. Но всъщност тук точно обратното имаме. Хората искат да си кажат, обаче няма кой да им даде нищо, че ги е поканил в своята партия. Сега, девета точка също не е много важна, защото говорим за лично отношение. Защо каниш някой в своята партия и го прави свой кандидат за вице-президент, след като имаш лично отношение към него? Също става загадка. Сега ето тя какво казва. Елена Гунчева твърди, че има лично отношение към нея. Половин час след като ме уведомиха, че на сайтове се предлагат пари, за да свалят мои публикации, лидерът ми се обади да ми крещи по телефона да сваля публикация, в която наричах премиера просто Киро. Затворих му и я свалих. Може ли само да го повторим, защото това е наистина... Плащат се на сайтове, за да свалят мои... Правилно ли разбирам? Плащат се на сайтове пари, за да се свалят мои публикации. Лидера и се обадил и се разкрещал да свали публикацията, защото тя го нарекла премиера просто Киро. Чакай сега, те нали са опозиция? Да. Кой да му каже тогава просто Киро по тази лойка? Те да не кажем, че всеки българин, той така стана известен, защото това просто Киро, да напомним откъде идва. Все пак го той казва негов народен представител. Негов народен представител каза за мен, той е просто Киро. Това не е обида, това беше едно човешко откровение. Естествено, нали? Не е лепо и от трибуната на Народното събрание. Да, не ма си техен цитат. Но все пак се го казаха те, да. Да, не го е казала, нали, първо Елена Гунчева, че чак пък да изваляш дописки за пари. Това вече, нали, ние не можем да потвърдим дали това е така. Ние цитираме какво тя казва. Тя явно не имало такива разговори. В същото време организационният секретар и други от партията си пишеха просто Киро в социалните мрежи, без това да предизвиква някаква реакция. Многократно ми беше обяснявано, че съм в парламента само и благодарение на партията и не мога да си позволявам несъгласувани изяви, мнения и инициативи. Тъй като явно нямам необходимия ценз, не бях предложена нито за секретар, ни за заместник, ни за председател на комисия, бях сложена за член на здравна, в която признавам откровено се затруднявам да разбера проблемите в медицината. Отново стигаме до кадровите проблеми. Десети проблем. Безотчетни пари, които се полагат на депутатите, ни бяха взети за партийна каса. По принцип, тук само сме длъжни да отбележим, че принципът в журналистиката се отнася до това, че Елена Гунчева и всеки може да нарече всеки го всякак, нали? Абсолютно, да, това е нещо. Може да има сарказъм, ирония, че ние какви през годините, какви ли не препратки сме правили. За това става просто абсолютно общоприето, особено в една демократична държава. Това е правило в журналистиката. И освен това, отново напомня, че все пак негов депутат го нарече така. А опорките на Костадин, ние няма как да ги знаем какво е писал той. Естествено, няма как да знаем за какво става въпрос и какви са опорките, но въпросът е, че жената е използвала един цитат и то в една свободна държава, дето, нали, уж да се бориха 13 години срещу целия модел до сега, нали? Сега това е нов модел, това ли е новия модел? Пишеш си на хората какво да говорят, обаждаш им се по телефона какво да свалят, какво да не говорят, наказваш ги, като ги пращаш 4 месеца в забвение, им забраняваш да говорят и така нататък. Но аз пък нищо обидно. Извинявам се, при положение, че финансовия министър през последната седмица излезе и каза какво българите да, нали, какво излезе цялата работа. Един много нецензурен коментар, който сега, нали, българите да таковат общо взето. Да, го каза като икономическа философия. В икономическа философия на ГЕРБ, но го каза от най-високата парламентарната трибуна в тази държава. Ние сме парламентарна република, пък на нея и се свалят дописки и то с натиси за това, че казала просто Киро. Не, плаща се да се свалят. Плаща се аз, да се свалят. Искам да затова помолих да го чуем два пъти. Първо се плаща да го свалят и второ, не знам наистина от каква точно гледна точка и като какъв си позволява. Хем се плаща да го свалят. Да, спорва един от основните принципи и правила в журналистиката, че той може да го нарече.
значи всъщност те всъщност се правят. Обаче очевидно Костадин има страхотен проблем с този термин и това е нещо, което отново принципно ми прави впечатление. Значи всъщност то пише, че на сайтове се предлага пари да се свалят публикации. Явно някой сайт не се е навил за пари да свали публикацията най-вероятно. И то там вече се обадил и се разкрещал да си я свали тя. Но вече тук вече наистина можем само да гадаем как са се развивали тези разговори между тях, но това е което тя посочва в своите причини. И сега, когато говорим за пари, и тук стигаме все пак за пари в един момент, но тук става въпрос за представителни разходи, които се взимали за партийна каса, но не се знае по какъв начин се изразходват. Няма отчетност, други думи, на тези пари, които са отишли в касата. Никой от нас не можеше да си позволи да отвори приемна в изборния си район и да наеме сътрудник и да плати за експерт за становища, точно защото тези пари ги няма, пък и то като виждаме каква свобода им се дава, те трябва колко да им напишат там текстове, да ако трябва да отварят приемна, не ми се мисли. Ако трябва да отговаряш на всеки текст. Иначе, още тук се казва, подчертавам, че за цялото време на престоя си в парламента съм била на хотел, за който съм плащала сама. За съжаление, за наемане на автобуси, на протести имаше пари. Но да се наемат експерти, да подготвим професионално неща за пленарна зала, пари нямаше. Въпреки настояването ми, не ми беше организирана и открита среща с граждани в Пловдив, при положение, че тя там е водач. А при липса и на приемна, срещите ми с тях ставаха по улиците. Което явно се отказва, опорито да се правят приемни, може би с цел лидера да остане единствен водач на цялата структура. Обаче, въобще да не се общува с никой друг сам, в тази информация. Той ще стигне сам до горчивината, че сама птичка пролет не прави и че ако нямаш хора, за които да застанеш пред тях, не зад тях, пред тях да застанеш, да ги поведеш, но всеки от тях да има своя ресор, всеки от тях да се превърне в своеобразен твой последовател, който да спазва той тези основни принципи и каузи, на които залагаш, защото това казвам, че те са прекрасни каузи, защото са взети от Атака изцяло. Иначе няма да стане просто. Ако не ми вярва, айде да тръгна сам, да видим колко време ще издържи. Ще влязам в спор с теб, защото аз не помня ние да сме внасяли закон за трюфелите, така че в този смисъл ето, че имат нещо, което от тях, обаче то няма нищо общо. Този закон за трюфелите остава легенда за българския парламентаризъм, защото се сменят политически кръгове, мозъчни тръстове, промени идват, но трюфелите остават. Просто трюфелите са една от темите табу, заедно с концесиите, която не подлежи на коментар. Но, иначе, 10-та точка я видяхте, 11-та точка е най-скандалната криза, беше именно тази, вече която стигаме до най-наболявата тема, ти вече я каза, именно това, че често хора от ГЕРБ прекарвали време в стаята на конкретно парламентарната на група, Насова, конкретно председателя на парламентарната група. Да, на ГЕРБ. Отново напомням, тя е на тази позиция, председател на групата на ГЕРБ СДС. Но основният въпрос е, освен този, какво прави тя и защо, какво прави самата Атанасова толкова често там и защо им се налага на Възраждане честичко да гласуват заедно с ГЕРБ в този парламент и то предимно по техни предложения, имам предвид на ГЕРБ. Другият основен въпрос, който госпожа Гунчева не е получила отговори и обяснение, е защо е трябвало да гласува за това, че Русия е агресор, след като тя самата не мисли по този начин, не само заявката пред избирателите на Възраждане е много по-различна, не много, не малко, а обратната. И сега, за да обори, както казахме в началото, това, че тя всъщност не иска да се отцепва към някой друг, тъй като виждате, че последните дни това е наистина модерна и много коментирана тема, кой къде отива, кой къде се преориентира. Тя тук накрая заявява, че в крайна сметка нейното решение и желанието и все пак към Възраждане остава добро като партия, като идеология, че тя продължава самото си виждане, че тя не вижда нищо лошо в принципите. Единственият проблем явно е с лидера и с структурната подредба, като тук накрая става ясно, че тя ще внесе своята оставка на 13 юли. Точно така, дори. На практика изяснява предел и подчертава няколко пъти, че е безпринципно за нея човек, който напуска своята партия да остава в парламента и затова тя ще напусне парламента на първо място, за да няма никакви спекулации около това какви са мотивите за нейното напускане, което все пак вече трябва да ни изведе, че това е една човешка история, една история за човек, който се опитал да занимава с политика и е вярвал, че там, където е влязал, ще му се получи, но се е оказало, че не е точно така. Тя самата дори казва, че ако ръководството поиска това от нея, е готова и преди 13-ти да подаде своята оставка. Казва хубави думи за Възраждане и искам само да ви кажа обаче как завършва накрая. Защо ги напуска? Но аз не мога да продължа да бъда с вас, защото ще загубя себе си. Да живее България.
Така завършва това, което казва Елена Гунчева и това, което тя пише във Фейсбук по-точно. И въпреки всичко, което се чува, като не знам по каква причина точно ги е написала, но това е нейната позиция, ние просто я показваме пред вас и я коментираме, накрая завършва с тази мисъл. Но ако остана с вас, ще загубя себе си. И сега разбираме още един нюанс, не, а много-много неща отвътре за Възраждане, за които пък ние сме говорили често. Подчертавам, уважаеми зрители, принципно, защото тук става дума за принципи. За това как отстояваш това, в което вярваш, в какво вярваш всъщност, имаш ли нужда това да ти бъде написано на лище или можеш и сам да го обясниш. За това как да се изразяваш по отношение на други политически сили. И тук става въпрос дори за премиера, до вчерашния, днешния вече в оставка премиер Кирил Петков. Ставаше въпрос за това как хората от Възраждане нямат възможността да се изразят свободно. И сега вече разбирам защо ни беше толкова трудно ние да дадем думата на някой от тях, който да каже все пак какво точно и как го правят. Аз си спомням, че единствено успяхме да се свържем по телефона с Георги Георгиев, ако не греша, техен народен представител, който когато го питахме вот на недоверие бихте ли внесли и на каква тема, не можахме да получим отговор. Те заявиха, че биха внесли го и работят по въпроса, ама така и не го доработиха този въпрос. Точно както стана с закона за референдумите. Да, така завърши и закона за референдумите. Между другото, тогава пак подчертавам, че ни беше отказано след това някой да коментира последствията и всичко това, което се случи. Единствено, мога да кажа, че до сега пиара винаги ми е отказвало на Възраждане да ми дава човек, но Костадин Костадинов винаги се е съгласявал, който на мен ми говори, че той предпочита всички позиции по всички възможни теми да излизат само и единствено от него. Защото той си позволява остър език, а пък прави забележка на някой, че е нарекал премиера просто Киро, при положение, че е в опозиция, при положение, че това е цитат. Пак подчертаваме, че това не е много демократично, не е много алтернативно на досегашния модел и няма да доведе до различен резултат, между другото. А иначе, това само, уважаеми зрители, може да ни покаже. Пак, понеже говорим принципно, а не говорим да се заяждаме с някой или друг, точно принципно коментираме нещата. Сега, за принцип става въпрос. Нито видяхме закон за отмяна на грабителските концесии, нито видяхме каквато и да било защита в практическа, с действия, с законопроекти, с предложения и декларации на българския национален интерес. Не чухме и не видяхме нищо професионално направено. Ние дори им казахме, в деловодството на Народното събрание са входирани всички законопроекти, които партия Атака е отстоявала, борила се и защитава през годините. Те не ги взеха. Взеха закона за българския език, забравиха да сменят Народното събрание, поне да сложат това, в което те се намират до момента, и забравиха да сменят датата. Иначе за другото хубаво. Трябваше така да постъпите и с останалите законопроекти, които Атака е внесла. Отново, това е принципен въпрос, защото тогава разговорът щеше да изглежда по съвсем различен начин.